Открила и които са свързани с мен или чрез майсторски гласове, които те са правили с мен, или са учили известен период с мен, или съм ги чула на конкурс, когато аз съм била в жури. Това са млади хора от България, Италия и Испания, много влюбени в оперната музика и с голямо желание да продължат пътя си като оперни певци, защото това е техния живот. Тяхната душа пее просто. Гражданите си да дойдат на концерта, за да подпомогнат, да окрилят те, самите те, тези млади криле, които имат нужда от подкрепа, имат нужда от усмивки, имат нужда от аплаузи, от надежда. Включени арии и дуети от италианския романтичен репертуар Белини, Донизети, Верди, Пучини. Най-хубавия, най-известния италиански репертуар. Ще има известни мелодии, комични дуети, роли, които познавате и може би нещо ново, но от известни композитори италиански. Ние се решихме с моя съпруг Марцио Фолин, който ще акомпанира концерта и ще води също част от занятията на майсторския клас преди концерта. Решихме да се концентрираме върху италиански репертуар, защото той е много добър познавач на италиански репертуар. Работил е с големи италиански певци, Карло Бергонци, Франко Корелли, Марко Оливейро, Рената Тевалди, и иска и той да предаде своите знания върху италианския репертуар. Преди концерта ще работя с три певици-българки, които ще дойдат да направят малък майсторски клас с мен. 4 дни преди концерта ще работят върху италианския репертуар. Другите трима, които идват от Испания и Италия, вече са го правили с мен в Италия преди да тръгнем. Субтитры сделал DimaTorzok.
аз ще партнирам на някой от тях, за да просто да пеят с хора, които имат малко по-голям опит от тях. Това е моя система на преподаване. Така те се стягат повече, имат повече устрем напред и даже и малко състезание с по-опитни от тях понякога. И те са и по-добри от по-опитни от тях, но това е моя цел. И затова каня моите съграждани, елате да видите млади хора, които учат класическа музика, и най-вече на младите хора искам да кажа, елате да видите защо ваши връстници обичат това изкуство и защо го учат. Може и на вас да ви хареса, не казвам да го учите, но поне опитайте се да разберете защо ваши връстници все още избират това изкуство. Това е мое предизвикателство. Елате, може да ви хареса. А на всички останали почитатели на оперната музика, които аз познавам, съм сигурна, че ще им харесате, и друг път са подкрепили мои млади ученици. Заповядайте и сега. Сега са повече и много са артистични, много са одухотворени и им с много голямо желание идват в Сливен да пеят.